Здравейте, намираме се на крайбрежната линия на Белград покрай красивата река Дунав. Сега виждате тези лебеди. Ако искате, разбира се, може да си купите някой хляб от великолепните хлебарни, които може да намерите в цял Белград. Много често ще намерите надписа било то пекарна или също така хляб и кифле, както аз обичам да ходя в тези страхотни заведения, за да скупвам всякакви слабости. Но нека да погледнем още веднъж тези прекрасни лебеди и ще видите, сега ще се завърти малко на другия край, за да видите колко дълга е тази страхотна алея. За да достигнете до мястото, което съм аз, трябва да минете през доста красивия, екзотичен и, как да кажа, странен за нас квартал Земон, една от легендите на Белград. Разбира се, озовавате се тук, взимате хляб или каквото искате и храните тези прекрасни лебеди или правите снимки на множеството туристи от цял свят, както аз, например, преди малко направих снимки на две китайки. Разбирате, че тук туристите са много, толкова много, колкото голяма е тази страхотна и обичана от всички ни река Дунав.